Hotspot. Hotspot. Здравейте, ние пак сме на Шадравана Hotspot. Как се казвате? Калина. Рози. Алекс. Разтапете и сладоледа. Капе. Шегувам се. Добре. Коя песен си избрахте? На Кати Пери и ти. Кога ще поздравиш нея? Еми, цялото 95-то. И 62-ро и 32-ро. Те всички училища почти. Някакви гаджета нещо? Ми, не. Все още не. Добре, какво правите? Какво ще правите са? Еми, ще се прибираме сигурно. Бяхте ли Шадравана така? Да, виждам, да. Ще бъдете ли пак? За до година задължително. А що чак до година, бе? Поможе и утре. Hotspot. Hotspot.